Нека да бъде благословено името на нашия Господ Исус Христос. Триединният Бог ни е възлюбил от вечността и ни е призовал да бъдем част от Неговата възлюбена невяста църквата, да имаме привилегията да се събираме в Господния ден и да се наслаждаваме на Неговото присъствие сега и завинаги. За мен е огромно удоволствие и чест да бъда на това място, да бъда сред вас, приятели. Много благодаря за поканата и за времето, което сега имаме заедно, за времето, което прикарахме вчера и днес ще имаме. За мен е изключително насърчително това, което Господ върши в този град и вярвам в и чрез тази църква, която Той е опазил и възстановява, така че свидетелството за Господ Исус Христос, славното Евангелие на Царството да бъде прокламирано на това място. С Божията помощ днес ще разсъждаваме върху една изключително важна тема, следвайки изучаването, което имате върху Деяния на апостолите. Нека обаче първо да се помолим и след това ще помоля моя скъп съработник, брат Христо, да прочете от Матей, Евангелието според Матей, 26 глава, от 26 до 29 стих. Но нека да издигнем сега сърцата си към всемогъщия Бог. Нека да бъде вечна слава на Тебе, Отче, Синия, Святи Дух Боже наш, всемогъщи. Благодарим Ти за великата привилегия да имаме Твоето Слово, канона на цялото свещено писание, който да осветлява пътя ни, да посвещава ума ни, да дава яснота. Кой си Ти, единният и истинен Бог, и кои сме ние в Тебе и чрез Господ Исус Христос, какво е нашето предназначение на тази земя и как Ти си ни възлюбил, изкупил, екипирал и изпратил, за да вършим Твоите цели. Молим се, нека Твоето Слово да се вселява изобилно в сърцата ни, Твоя Дух да работи мощно в ума ни, в сърцата ни, така че да живеем според това, което сме повярвали поради Твоето благоволение. Още един път Ти благодарим и уповаваме единствено и слава на Тебе, Боже наш. Слава да бъде на Тебе от сега и до века, чрез Господ Исус Христос. Амен. Нека да чуем Божието Слово, Святото Евангелие според Матей. Тази история, която Господ е благоволил да запази за нас, да знаем какво реално се е случило в този сублимен момент, в тази нощ, когато Господ постанови Господната трапеза, върху която ще разсъждаваме. Нека да слушаме с внимание Божието Слово. И когато ядоха, Исус взе хляб, благослови го, разчупи и като го даваше на учениците рече: вземете и яжте, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина за прощаване на греховете. Ами също си 29 стих, извинявай, 29 стих. Но казваме, че от сега няма да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас нов в царството на моя Отец. Амен. И това е Словото на Господа. Благодарим на Бога. Благодарим на Бога, защото ни дава да разбираме, да познаваме, да обичаме истината, защото Святия Дух, Духа на истината е излян в сърцата ни и Той ни помага да разбираме Неговото Слово. Преди да разгледаме във възможността на това време, което ни е предоставено темата за Господната трапеза, нека само да се припомним, тъй като преминавате през книгата Деяния на апостолите, е важно да държим фокуса. Аз благодаря за това, че мога да проповядам върху тази тема. И така, книгата Деяния на апостолите е ранната църковна история и тя е записана от възлюбения лекар, който започва всъщност
томния си труд с Евангелието според Лука и продължава Деяния на апостолите, която книгата описва делата на възкръсналия Исус чрез Святия Дух, който обитава в църквата и чрез нея свидетелства за делата Господни, за великото дело на изкуплението от Ерусалим до столицата на Римската империя Рим, и Божието Слово ще на много места растеше и наделяваше. Господ даваше мир на църквата въпреки изпитания, страдания и гонения. И тази книга е изключително важна, защото тя показва, както каза Мартин Лутер, че макар коцукайки църквата върви в победа. И в книгата, във 2 глава се случва едно велико събитие, което, както възкресението на Господ Исус Христос, е неповторимо в историята, защото няма нужда да бъде повтаряно, а именно денят на Петдесятницата, когато Святия Дух, Господ Животворящия, е излян сред църквата, и от този момент нататък никъде в нито свещеното писание, нито трудовете, нито изповедите намекват за това, че третото лице на Пресвятата Троица се оттегля от земята. Напротив, той обитава винаги сред своята църква, църквата Христова, като другия утешител, като този, който не ни остава да бъдем сираци и така. В края на тази 2 глава, където е описано това велико събитие, което всъщност поставя началото на изпълнението на това велико поръчение, на изпълнението на обещанието към Авраам, че чрез потомъкът на Авраам, Господ Исус Христос, чрез неговата завършена мисия, всички народи ще бъдат благословени. В края на тази глава ние четем, че учениците, които повярваха чрез Божията благодат, които бяха ожилени в сърцата от Божието Слово, те постоянстваха в получението на апостолите, в общението, в преумяването на хляба и молитвата. И днес ще разсъждаваме за преумяването на хляба. В тези думи ние виждаме много фокусирано и ясно представена практиката на ранната църква, най-ранната общност, в която преминава от Стария завет в Новия завет. Той е единен Божий народ. И също това са и елементите на богослужението. Господната трапеза е като един диамант. Ние можем да гледаме от различни перспективи, да виждаме тази красота и няма да ни стигне не просто тази проповед, времето, не ден, не два, не година или десетилетия, или дори век да се опише това, което на което Господната трапеза е знак и печат. Сиреч Божията заветна любов, изразена в делото, завършеното дело, победата на Господ Исус Христос за Неговия народ. Ние чухме от прочета от Евангелието според Марк самото установяване на Господната трапеза от тази перспектива на един очевидец. Апостол Матей, бившия събирач на такси за Римската империя. И той описва какво се случва в нощта, когато Господ беше предаден. Нека въпреки че тук мисля, че всички сме призвани от Бога отдавна в Неговото царство и имаме тези взаимоотношения и познаваме да се припомним тези важни действия, които Господ извърши в момента на установяването на Господната трапеза. Той взе хляб, разчупи го и каза: това е моето тяло, което вземете и яще. Всички. Тук много ясно виждаме
напомнянето на това, което се случва в времето. Всъщност това се празнува от Пасхата. И когато Господ постановява Господната трапеза, това е един преломен момент, в който историята от епохата на Стария Завет, когато изкуплението на народа от Израел, от Египет се е прокламирало чрез Пасхата, преминава в този период, в който ние възпоменаваме като Божий народ, не е влизането от Египет, освобождението от истинското, от най-тежкото робство на греха, чрез разчупеното тяло, прекованото тяло на Господ Исус Христос на Голгота, на което хлябът е знак, за което хляба не е просто символ, но показва. И така, чашата, която взима Господ, казва, това е новия завет в моята кръв. Новия завет. Нека да си припомним, че когато беше установен завета на Синай, след като Бог извърши мощни дела в Египет, в изпълнение на обещанието към патриарха и свой близък приятел Авраам, че ще изведе народа, който е всъщност потомък от него, произлиза този народ и той ще бъде поробен за 400 години. Бог ще го изведе и ще изпълни обещанието да го въведе в собствената земя, която е обещал. И Бог извършва това на определеното време чрез мощни дела, издигната мишца, както казва Писанието, и напомня на много места тази велики дела на изкуплението. Бог разтваря Червеното море, народа на Израел минава оттам и след това го довежда на Синай, където сключва завет. И в същината на този завет постановява и закона, 10 заповеди. После този завет е сключването, ратифицирането на този завет е отпразнувано на планината от старейшините на Израел, които каза, видяха Господа и той не им повреди. Те отпразнуваха това събитие. Малко преди това обаче целият народ беше поръсен с кръви и се казва, това е кръвта на завета. И когато Господ Исус взима чаша, така, това е кръвта на новия завет. Това е ясна връзка с историята и с обещанията, които всъщност чрез него се изпълняват. Защото всички събития от Стария Завет, които са не някакви такива символи или просто в смисъл не са измислени, както в епохата на преди Новия Завет някои евреи, които живеят в Александрия, под влиянието на гръцката философия, говорят за това, че Стария Завет е пълен с символи, с алегории и така. Това са реални събития, които са случили, които са пророчески и гледат напред към Христос и когато Господ каза, това е кръвта на Новия Завет, това показва ясно, че всички тези събития всъщност и обещания и пророчества се изпълняват в него. Много е важно да разбираме това единство и цялост на Божия изкупителен план, който има своя кулминация, своя фокус върху личността и делото на Господ Исус Христос и установяването, полагането на основата на Неговото царство. Тъй като Господната трапеза, според Писанието и после това е възприето и предавано в църквата от отците и от реформаторите, Господната трапеза е знак и печат на завета на
на благодатта. И е изключително важно да осъзнаваме тази неразривна връзка между Господната трапеза и завета. Господната трапеза като знак и печат на завета, който не е гол символ, не е нещо, което формално християните извършат, но това е кулминацията, участието в Господната трапеза. Празнуването е кулминацията на не само богослужението, но и на живота ни като общност, Христова общност от тази страна на вечността. Много християни, много църкви пренебрегват от една страна Господната трапеза, отслужвате на годината един път, на 3 месеца, на 4 месеца, други пък изпадат в суеверие, в идолопоклонство, както казват бащите ни реформаторите, като считат, че хлябът и виното действително в същността си се променят и стават буквално тяло и кръв Христови, което православните и католиците погрешно приемат, и на практика това е наречено идолопоклонство в богословието на тези, които бяха готови да жертват дори живота си за истината, за чистотата на вярата, за опазването на тези святи знаци и печати, инструменти на Божията благодат за нашето изграждане. В богослужението още от ранната църква, от апостолската църква, виждаме, че това е съществен елемент. Това присъства не само тук в 42 стих на 2 глава изпоменато, но в 20 глава на Деяния на апостолите, 7 стих, много се говори за това обичайно разчупване на хляба в Господния ден, което трябва да ни даде ясен сигнал за важността. След това в ранната църква ние имаме свидетелството на Юстин, мъченик, който описва реда на богослужението и всички елементи на това богослужение, и Господната трапеза, наречена Евхаристия, присъства там. Това, което е изключително важно за нас да разбираме и да ценим, да се наслаждаваме, да считаме за изключително приоритетно, за да участваме, да отделяме време, когато осъзнаваме реалното присъствие на Христос в Господната трапеза. И както току-що споменах, имаме тези две крайности. От една страна в късното средновековие идеята за това, че елементите на хляба и на виното действително се превръщат в тяло и кръв Христови, се установява това като разбиране в църквата, и в резултат на това всъщност християните, миряните, както казват, са лишени от участието в чашата в Господната трапеза, се обслужва само хляба. Другата крайност е празния символизъм, или даже това, което някои наричат Христовото отсъствие от Господната трапеза. За някои казват, че Улрих Цвингли получава това, че Христос всъщност реално отсъства от Господната трапеза физически, т.е. по особен начин. Единствено това присъствието чрез Святия Дух. Днес това е преобладаващото разбиране в голяма част от евангелските общности по целия свят. Реформаторите обаче, чиято традиция, т.е. чието наследство
когато наследство по Божия воля ние стоим, възприемат, че Христос абсолютно реално присъства в Господната трапеза, но това е духовно и заветно, а не чрез физическо преобразяване на елементите на Господната трапеза. Той присъства, не както лютераните казват, под, до и в елементите, физически, но присъства абсолютно реално чрез Святия Дух. И Томас Уотсън казва, че всъщност Господната трапеза това е видима проповед. И когато ние участваме, ние не ядем Христовото тяло с зъбите си, дъвчем тялото му с зъбите си, но в сърцето си ние се храним чрез вяра. Ние сме укрепени. Жан Калвин, който Бог е употребил мощно за промяната на това място на разврата, което е било Женева преди реформацията, и оттам, както казва Джон Нокс, това е най-съвършено Христово училище след времето на апостолите, казва, че Христос е духовната храна, която укрепва нашето сърце с благодатта. Това е не просто свидетелство или символ, но това е реален канал за благословение, чрез който всъщност Бог утвърждава в сърцата ни, потвърждава и онагледява своите обещания, които са дадени в Словото. Тук е важно да разберем всъщност, че Святия Дух вздига църквата. Не Христос физически слиза в елементите, но Господ, животворящия, Святия Дух въздига църквата, както казва апостол Павел, седим в небесни места. И там ние участваме в това празненство на Царството, което самия Господ ни е поканил, и Той като домакин ни храни на своята трапеза. Пуританът Джордж Суинък казва, цитира от книгата Песен на песните, 1 глава, 2 стих по отношение на Господната трапеза, и набляга на това сладко общение. Там се казва, нека ме целува възлюбения, защото целувките му са по-умайни от вино. Наблягат пуританите и реформаторите са разбирали много добре основната идея за близостта, за тази най-съкровенна близост, както казва също друг реформатор, че чрез много средства Господ, инструменти Господ изгражда, насърчава църквата си, но чрез Господната трапеза Той е по-близко до нея в това нежно, съпружеско взаимоотношение, тази близост, което е същината на завета. Завета е връзка, завета е всеобхватно и всеобвързващо взаимоотношение, което е скрепено с кръв, което по този начин е една вечна връзка. И така Христос въздига своята възлюбена невяста чрез Святия Дух, където празнува с нея Господната трапеза, като предвкусване на това празненство, велико празненство в пълнотата на царството, което ще бъде след при Неговото второ пришествие. Какво е важно, какво е благословение за нас? Господната трапеза ни разкрива не нещо ново, което в Словото го няма. Не
Господната трапеза, както казах, по-скоро затвърждава това, което Бог е позволил да ни разкрие в цялото писание, което е все достатъчно. Господната трапеза ни показва по един видим начин, дори очите ни, вкуса ни, сетивата ни могат да участват в това ние да съпреживеем, да се съединим духовно с Господ, да преживеем Неговата жертва, Неговото посвещение, което води до тази жертва, както каза, няма по-голяма любов от тази човек да положи живота си за приятелите и да благодарим за Неговата победа заради нас. За това, че Той със собствената си кръв ни е изкупил, само на основание на Неговото завършено дело ние сме оправдани, ние сме освещавани постепенно, прогресивно, чрез Неговото ходатайство, чрез присъствието на Святия Дух в нас, чрез Неговото мощно Слово, което се вселява в нас. Ние сме подготвени за славата, ние сме укрепвани в време на страдание, в присъствието на неприятелите ни. Ние можем да празнуваме и чашата ни прилива. Ние можем да имаме тази евангелска, тази увереност, която само Бог може да ни даде за тази любов и за изкуплението, за спасението, за това, че ние сме присъдени, ние сме съединени с Господ Исус Христос. Участието в Господната трапеза изисква от нас ние да се подготвим подобаващо, да вземем, да отделим време, да разсъждаваме, да имаме молитвен дух, да изпитаме себе си, както каза апостол Павел, за да можем да участваме наистина достойно, да не считаме Господната трапеза за нещо формално и да бъдем дисциплинирани за това пренебрежение, да участваме достойно, ако сме в конфликт, ако правим неща, които вредят на църквата, ако постоянстваме в грях или ако сме в осъзнат бунт срещу Бога. Затова ние трябва да имаме време да се подготвим наистина за това пришество, да отидем, така да кажем, с подходящите одежди на този духовен пир. Както отново Томас Лотзън говори за Господната трапеза, че това е време за пир на душата, небесен пир. По време на Господната трапеза ние сме привилегировани да се наслаждаваме на присъствието на нашия възлюбен, затова е важно да имаме отново подходящо отношение, както да имаме молитвения дух, да имаме това отношение на благодарност и да ценим Божиите дела, завършеното Божие дело, да не се стремим да установяваме наша праведност, да нямаме мисленето за собствени заслуги, собствено достоинство пред Бога, но да приемем със смирение, с благодарност, с готовност правдата, която е единствено от Бога чрез вяра. Ние трябва да участваме с вяра, с упование, с желание да бъдем лоялни с тази любов към този, който е установил завета си, и
и ни е въвел в него завета на благодата. И след Господната трапеза ние не трябва да позволяваме на неправилни приоритети, на интриги, на каквото и да е да ограбва нашето благословение, но трябва да продължаваме да разсъждаваме върху великото дело на нашия Спасител, неговата заветна вечна любов. И така, в заключение, нека да бъдем благодарни на Бога, че по Неговата воля, по Неговата милост в Христовата църква се утвърдила истината за важността на Господната трапеза, за реалното духовно присъствие. Това, че е духовно, не го прави по-малко истинско, но духовно присъствие на Христос. Това, че Господната трапеза е свързана с завета. И да държим тези истини, да имаме правилното отношение сега, когато ще участваме в Господната трапеза. Господната трапеза като таинство на завета, това е едно правилното обслужване и участие в Господната трапеза, както и правилното отношение и обслужване на водното кръщение, един от белезите, от стълбовете, които разпознаваме всъщност истинската църква, заедно с правилното и цялостно проповядване на Божието Слово и библейското приложение на църковната дисциплина, т.е. на истинската святост, библейска святост. Нека Господ, който призовава църквата си дори в състояние на апатия, да му отвори вратата, да вечеря с него, а колко повече, когато църквата е с огнено сърце, с любов към него, ни кани сега да участваме в Господната трапеза. Нека да празнуваме този празник на Божието царство. Нека Господ да ни благослови, нека да завършим с молитва. Боже наш, може да ни даваш да разбираме, да имаме правилно отношение към Господната трапеза и да участваме винаги с благодарност, наслада и постоянство в това свято таинство, този знак и печат на завета, нека да утвърждава Твоите обещания и да служи за благословение на всеки един от нас. Амин.